сега в момента по какъв казус работя. А, Българин с доходи от чужбина, от Америка, иска да си купи къща в България. Като продавача обаче е от Англия, английски гражданин, който си е купил къщата, съответно е реновирал, направил си я басейн, нали, облагородил си я. Купил, пак да кажа, с кредити. Тоест има тежест върху вече имота. Има тежест, тя е купен с кредит. Okay. И ние смятаме, че когато имота е с кредит, по документи не би трябвало да има никакви проблеми. Да. Обаче изникват проблеми, че няма документ за търпимост, има документ, съответно по документите виждаме, че по предните нотариални актове, че във всеки нотариален акт е записана отделна квадратура, което прави проблеми за новата банка, която ще финансира Само покупката. да уточним, тъй като все пак ще гледат хора, които не разбират много от нашата терминология. Документ за търпимост може да обясниш за какво е, кога се изкарва, какъв е този документ още. По принцип, по-старите къщи нямат така документи за строежа, нямало и Акт 16 като документи тогава. Говорим за къщи от преди 30, 40, 50 години. Така че всички документи, доста документи липсват. Документ за търпимост се издава от общината, като означава, че сградата е търпима и може да се финансира, т.е. законна е сградата. Като този документ отнема по принцип около един месец и много често е спънка за бърза сделка. Казвайки това с различните квадратури в нотариалния акт, как успяхте да го разрешите този проблем? Има много пристройки, които при няколко пъти, като е продавана къщата, нотариус е писал в обща квадратура, обединял ги, после ги е разделял и така с новия нотариус коментираме как ще бъде вписана сега къщата. Той каза, че на база предните нотариални актове ще види как следва и ще го направи така, както да е удобно и за банката съответно. Така че смятам, ние още не сме финализирали сделката, в момента чакаме документ за търпимост. Но сме изговорили нещата и с нотариуса, и с юристите на банката, и с всички лица по сделката. Така че надявам се скоро да финализираме сделката, след като получим този документ за търпимост. Как се случва комуникацията тогава с хора в Щатите, в Великобритания? Трудно. Времеви диапазон, така да се каже. Трудно. Трудно и те всички трябва да дадат на сделката, така че трябва всичко да е готово, да си купят самолетни билети, за да могат да дадат на самата сделка, да финализираме вече тази сделка. В този ред на мисля, най-вероятно пък те си имат и представители, които по някакъв начин съдействат, или изцяло ти си поел ангажмента, процеси, документация, каквото може да се изкара от твоя страна? По принцип имат брокер, на който са дали пълномощно да може да изкарва различни документи, така че брокер да подготви документи да финализираме сделката. Тоест отново, тук ако говорим, нали, за пак сложност на сделката, по-добре е да си работим с професионалист човек, тя дали ще е брокер, дали ще е адвокат, дали ще бъде кредитен. За мен, освен кредитен консултант и брокер, в такива сложни казуси е хубаво да се и юрист да се наеме. Много често ми се случва клиенти от чужбина искат да се наемат юрист. Съответно предлагам услугите на юриста, с който работим. Те си заплащат допълнително. Юриста следва клиентите от началото до края и помага за изкарване на документи и така нататък, така че да мине по-бързо сделката и всички са спокойни общо взето. Важно уточнение, защото в България пък всеки си има познат за нещо някъде, нали, между юрист и юрист разлика огромна, както между лекар и лекар, нали, има разлика между ортопед и очен лекар, примерно, и кардиохирург. При юристите всъщност търсим юрист по вещно право. Точно така. Да, не е бракоразводен. Супер, добре.